По принцип в Библията се казва, Исус казва, домът ми е молитвен дом. Домът ми, казва, е молитвен дом. Това е най-важното, което може да се направи в църквата, да кажа. Най-важното, което може да се прави в църквата, не е проповядването. Даже. Проповядването е на второ място. На второ място е проповядването. На първо място е молитвата. Проблема е обаче, че ето сега, дори по време на молитвата, аз го усетих, че има сили, които даже в Библията са наречени питон. А ако видите в Деяния на апостолите 16 глава 16 стих, имаше една жена с предсказвателен дух, който Павел изгони и после го вкараха в затвора. И ако видите в превода на Рейна Валера Антигуа, нали, старата Рейна Валера, не в Рейна Валера 60-та година, а Рейна Валера Антигуа, и в някои други преводи, ама рядко в преводи го има, там пише Espirito de Piton, дух на Питон. Значи оригиналът на предсказвателен дух не е предсказвателен дух, а е дух на Питон. И защо това нещо ми дойде? Защото докато се молех, усетих, че ние, като християни и изобщо църквата, за да може да живее човек, вижте, за да може да живее човек, има нужда да диша. И дишането се състои от две части. Вдишване, издишване. Вдишване, издишване. И когато дойде проповедника да говори, обикновено хората очакват той да издишва. Словото. Това е издишването. Гласа на Бога. Обаче, за да може да издиша, той трябва първо да вдиша. А вдишването е молитвата. Молитвата е време, в което ти получаваш. Словото е време, в което ти даваш. И често пъти от нас се очаква да даваме, обаче ако не сме получили, нали, абе, що ми се струва много слаба проповед днеска, пастир говори, ами то няма дъх у него, няма дух у него, разбираш ли? Какво тогава остава? Четете, братя, четете. И какво става? Почват да четат, обаче какво четат? Четат написаното, четат буквата, но като четат буквата, няма го духа. А какво казва Библията? Слушай какво? Божия глас. Пастир, аз даже след това проповядах. Овцете слушат какво? Гласа на пастира. Защо не казва думите на пастира, примерно? Що не казва те слушат думите на... И даже не те четат думите на пастира, да кажа. Защо не казва те четат думите на пастира, да се казва те слушат гласа на пастира? Овцете не се ориентират. Овцете не се ориентират по справочник. Овцете се ориентират по глас. Каква е разликата между думите тука и гласът? Гласът се състои от две части. Едната част е словото, но за да можеш да чуеш словото, има нужда от дъха. Защото без дъха не можеш да чуеш словото. И дъхът е духът. Но за да има дъх, за да има дух, трябва да има молитва. Тоест, трябва да си поел. Обаче питона какво прави? Той хваща човека за гърдите и чака. Какво чака? Да издишаш. Като издишаш, хуп, стягат. Не ти дава повече да поемеш въздух. Издишаш още малко, хоп, още малко да затегне. Хоп, още малко. И накрая си отиваш.
И след това какво казва? Поглъщате. Даже Библията казва: бъдете будни и трезвени, защото вашият противник, дявола, като ревящ лъв, обикаля и търси кого да погълне. Ама ако кажем тук, не ревящ лъв, ами сложиш един питон, примерно там, вместо ревящ лъв. Защото питоните какво правят? Анаконда. Те поглъщат, ако сте гледали, огромни животни поглъщат тия питони. Устата им се отваря е така. Тук имат някакви кости, отваря им се устата, оп, и поглъщат. Даже крокодил поглъщат. И врагът иска да ни погълне. И колкото повече хора погълне, толкова по-силен става. Защото ти му даваш сила. Всеки един християнин, който се предаде, прави дявола по-силен. Всеки един християнин, защото ти го храниш. Всеки един християнин, който живее в грях, храни врага. Това е храна за врага, защото ти ходиш, живееш в грях, това е храна. Защото се казва за змията, какво се казва в Битие? С пръст ще се храниш. Пръст е плът. Ние трябва да умориме врага. Никаква плът да не му дадем. Тогава го обесилваме. Защото понякога хората мислят, че само с освобождение се оправи. Не само с освобождение. Трябва да бъде, да не му се дава място на дявола, да не му се дава храна. Каквото храниш в себе си, това ще бъде силно. Ако храниш плътта, ако храниш, ти храниш дявола де-факто. И затова има християни, които не могат да победят дявола, защото му дават храна, дават му плът, дават му грях и не могат да го победят. Но ако живееш в правдата, ако живееш в духа на Бога, не му даваш никаква храна. Та да се върна на това нещо, затяга. И днес един много голям проблем е, че хората, голяма част от хората не могат да се молят. Не се молят. Хайде да почнем от там, че не се молят. Не се молят. Обаче проблема не е само в това, че не се молят. Дори когато решат да се молят. Ей, сега решават да се молят. Сядат да се молят, ама не могат. Не знаят пътя. Сядат да се молят и не знаят какво да кажат на Бог. Знаят, не знаят откъде да тръгнат. Какво да му говоря са на него? Повтарят едно и също и не знаят как да влязат в молитвата, в духа. Защото това, което върши работата, е молитвата да бъде в духа. Тъй като има и молитва в плътта. И Библията пише за такава молитва. Ето, например, ако погледнете един случай, се сещам сега. Погледнете, например, случая в Лука 18 глава. Лука 18 глава. От 9 стих нататъка се говори за молитвата на един фарисей и на един бирник. И фарисея се моли с молитва в плътта. Делата му са точни, обаче молитвата му е в плътта, включена е гордост вътре, включено е презрение към другите и в резултат на това тази плътска молитва се казва, че тя не бе чута от Бога. Ето ви молитва, която може да не бъде чута от Бога, защото тази молитва е в плътта. Докато другия се бива в гърдите, казва: Боже, прости на мене грешника. Господ ме приема. Защо? Защото молитвата му е искрена. Молитвата му е честна. Не е напудрена. Няма мейкъп, както го казват англичаните. Гримирана молитва. Нали? Господ не приема гримове в молитвата, не приема на пудра. Той иска да ни види голи в молитва. Иска молитвата да бъде в духа. Да бъде ръководена, движена от Святия Дух.
ето този проблем се получава. Хората се събират, даже виждам, че има, понякога решават молитвени събрания, правят, направят примерно молитвено събрание да се молят, решават да се молят молитвено събрание и то събранието се превръща на проповядване. Защото не знаят какво да правят. Уж са се събрали да се молят и накрая завършват с проповядване, защото е по-лесно да говориш, отколкото да се молиш. Събират се заедно, примерно, вместо да се тръгне в молитва, започва да се говори, нали, да се види кой по-добре говори, да речем или нещо такова, което абсолютно няма нищо общо с Божията истина. За Божието царство няма значение кой колко хубаво говори. За Божието царство има значение Бог да говори. Всичко друго е прах и пепел. И виждате какво прави врагът. В момента аз това като го виждам в духа, повечето християни, казвам даже повечето християни, не знаят да се молят. Голяма част от молитвите се правят от нужда. Молитви принасени пред Бога поради нужда. Молитва емергенция, emergency, молитва бърза помощ. Господи, бързай, помагай. Молитва, Господи, бързай, помагай, че загиваме. Като Петър, Господи! Помагай, той каже, що се усъмни маловерецо. Какво казва Исус? Молитвата трябва да бъде с вяра, не с отчаяние. Не, че Господ няма да чуе молитвата с отчаяние, но молитвата с отчаяние не дава достатъчно резултат. Тя може да даде моментен резултат не поради друго, а поради милостта на Бога. Това е милостта на Бога, но ние не угаждаме на Бога по този начин. Никой не може да угоди на Бога без вяра. Трябва молитвата да бъде съединена с вяра, за да бъде угодна на Бога. И тази молитва, която е съединена с вяра, тя ще премести планините. Не молитвата, която е молитва от отчаяние. Така че врагът прави така, че хората да не знаят как да се молят. И като е стегнал гърдите на човека, белите дробове, да не могат да дишат, не може да поеме въздух, той няма и слово. Няма и слово, защото словото, за да го има, трябва да има въздух. Трябва да има духа, а духът идва в резултат в отговор на молитвата. Ето, ние примерно можем да говорим и нали, да... Можем да бъдем надменни и с пренебрежение да гледаме, обаче искам да ви кажа, тия древни светии, тия светии, които, нали, някои за които четеме или пък които не сме чели за тях, какви хора на молитвата са били? Те са знаели как да се молят? Те са познавали Бога? Както ние се познаваме помежду си, те са познавали Бога. Днес колко хора познават Бога? Познават това учение и онова учение. Познават тая книга и оная книга. Ма това не е да познаваш Бога. Аз като... Дали, като тая история съм я разказвал, но е много интересна за една жена, която починал мъжа и... И тя нямала снимка от него и отишъл при един художник и му казва, моля ти, сега ще говоря, ти ще рисуваш. Тя разказвала за мъжа си, той е рисувал, тя разказвала, той е рисувал, накрая казва, готов е портрета. Тя погледнала портрета и казала, алеле мъжо, две седмици от как си отишъл, колко си се променил. Ние така сме с Господа. Алеле Господи, колко си се променил. Нашата картина за Бога
ако я поставиш до Бога, нашия Господ, знаете ли какво през... Един хилавичък, мизерничък нашия Господ. Проблемът не е в Бога. Проблемът е в нашия портрет, който имаме в себе си на Бога. Това е вярата. Какъв портрет имаш в себе си? Как го виждаш ти? Защото дори в Стария Завет се говори, те се поклониха... Чакай, как се казваш? Прегърнаха идолите си в сърцето си, имаш един такъв стих. А на друго място се говори, и сега не мога точно да го кажа, но става въпрос за това, че те се покланят на образа, който имат на Божеството. Това е идол. Тоест, аз си представям, че Бог е такъв и се покланям и го наричам Исус. Вярвам, че Той така разсъждава, вярвам, че Той така мисли, вярвам, че Той така действа. Преди е действал, еди как си, сега не може така да действа или действа по друг начин, или това прави, или това прави. Но си представяме една картина, която е различна от него. Това е проблема. Не само, че това се представлява идол, но на всичкото отгоре ни прави слаби, немощни и хилави, защото нашата представа за Бога е прекалено малка. Очакването е малко. Откровението е малко. Общението и разбирането на Бога малко. Имаме нужда да разтвориме сърцата си, за да поемем повече и да разберем повече кой е Той. И така молитвата. Няма как да познаем Бога без молитва. Няма как. И тя трябва да бъде наистина. Молитвата трябва да стане наистина, да ни бъде удоволствие. Молитвата да бъде радост за нас. Удоволствие. Близост с Бога. Много от тия планини, които имаме, ще се стопят пред присъствието на Бога, както восъка се стопява пред присъствието на огъня. Даже не е нужно толкова с планините се занимаваме. Ние като застанеме хора в молитва, колко пъти пред Бога излагаме нужди, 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 нужди. Обаче Той казва, търсете ме мене, ако вие мене ме търсите, всичко останало ще се прибави. Виждате ли това? Ако търсим Него, другите неща ще се прибавят, без толкова много да му ги обясняваме. Така че молитвата не трябва да бъде... задвижвана от нуждите. След това, като има нужди, няма как. Но основата на молитвата не е да бъде задвижвана от нужди. Господи, дай, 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 дай. Това е най-ниското ниво на молитвата. Молитвата трябва да бъде задвижвана не от нуждите на човека, трябва да бъде задвижвана от Святия Дух. Той да ни води в молитвата за какво точно да се молим. Така че в една такава молитва има много голяма полза. Първо ти в нея научаваш Словото на Бога, защото молитвата ти е основана върху Словото. Ти използваш Словото за основа на молитвата. Научаваш Словото по време на молитва. По време на молитва опознаваш Святия Дух, защото започваш да слушаш гласа Му и започваш да го опознаваш. По време на самата молитва. След това, от ползата от тази молитва е голяма. Знаеш ли каква е ползата? Ползата е такава, че почваш да ходиш по облаците. Почваш да ходиш по облаците. Кога имам предвид? Не ходиш по земята, като се молиш такава молитва. Онези клопки, които Сатана ги е сложил, ти просто не стъпваш по тях. Започваш да ги преминаваш, защото се казва, ще заповяда на ангелите си с тебе да те пазят във всичките ти пътища,
на ръце ще те вдигат, а друг превод казва на ръце ще те носят, за да не удариш от камък дъното си. Тоест има камъни долу, има клопки поставени от Сатана. Обаче така става, че Святи Дух изпраща ангелите си и те те носят в духа. И ти ходиш и не можеш да стъпиш в тия клопки. И се чудиш, бе, защо тук на този така му става, бе, защо с това така се случва, бе, защо така става на този, бе, защо на другия така става, бе, защо тук например не се случва това нещо. Почваш да се чудиш защо не става, защото ангелите те носят. И ти не падаш в тия клопки. Ма каква е причината? Първият стих е причината. Който живее под покрива на Всевишния, какво е покрива? Присъствието. Който живее в жилището на Всевишния, как Всевишния най-отгоре, как се живее там? Пребъдваш в молитва в духа. Ти живееш там и там пребъдваш под сянката на Всемогъщия. Не може там да те удари това нещо. Ако нещо някой шамар се отплесне, то ще е нещо случайно. А ако, примерно, има атака някаква, която да те атакува, да те удари, тя ще бъде атака, която ще дойде с цел слава на Бога. Това ще е или изпитание, или ще бъде гонение, но ще бъде с цел да се отдаде слава на Бога, а не нещо, което Сатана е направил и ти не можеш да се опазиш от него. Има огромна награда в това да се ходи в духа. Но ходенето в духа не е просто ходене на църква, нито е просто да се каже, че сме християни и просто четене на Библията. Трябва да се влезне отвъд тия неща, в реалните взаимоотношения с Бога и в тази молитва, за която говоря, молитва в духа. Ръководена, движена от Святия Дух. А виждате, че врага точно това не иска да се случва с нас. И когато ти си в това положение, в духа, живота ти, ходенето ти, общуването ти, започва да носи слава на Бога, дори и да не говориш нещо специално. Може да говориш дори върху някакви ежедневни неща, обаче ако ходиш в духа, ще се случват свръхестествени неща. Разбирате ли? Няма значение дали ходиш на работа, дали си вкъщи, дали си на друго място, ти можеш да бъдеш в духа 24 часа в денонощта, дори и когато спиш. Трябва да се научим на това нещо. Аз по-рано исках, еди колко си часа да се моля, някакви програми си правях. Сега вече разбирам, че това, което е необходимо, не просто еди колко си часа и еди какво си. Това, което е необходимо, което казва Павел, непрестанно се молете. Трябва да се науча да пребъдвам в духа на молитвата 24 часа в денонощието. Независимо, дори сега в момента, докато говоря, духът ми трябва да се моли. Духът не е зависим от устата ми. Духът не е зависим от обстоятелството около мене. Духът може да пребъдва в Господа, може да пребъдва в молитва постоянно. Духът ми трябва да бъде в постоянно онлайн. Постоянно в контакт с Бога. Не включване и изключване, включване и изключване, включване и изключване, включване и изключване. Защото когато си включен, си защитен. Когато си изключен, това е времето, когато дявола иска да те удари. Когато си изключен. Затова трябва да бъдем постоянно включени. Защото скриене в скривалището на твоето присъствие, когато сме в неговото присъствие, т.е. когато сме включени в Господа, тогава сме скрити. Знаеш какво значи, че си скрит? Който живее под покрива на Всевишния, той е скрит. Той пребъдва под сянката, под крилете му на Всемогъщия. Кой дявол ще дойде да те удари там? Ти си под прикритие, ти си скрит в скривалището на неговото присъствие. Когато си извън присъствието, си открит.
И тогава е когато идва атаката. И пак като казвам атака, не говоря за това, че няма да има гонение. Виждате, че апостолите и Исус са били гонени. Обаче Исус каза, че гоненията върват заедно с благословенията. Приготвя трапеза в присъствието на неприятелите. Нали? Става въпрос, ако има гонение, нека да бъдат за Божия слава. Ако има гонение, нека да са за благословение. Ако има гонение, те ще дойдат и ще досят ново ниво в духа. Ново ниво на сила, ново ниво на помазание, ново ниво на разбиране на Бога. Ти израстваш в това нещо. Идва гонението, още удря, обаче те издига още по-високо. Разбираш ли? Но другите неща, които са си атаки от врага, поради нашето непокорство и нашето неходене с Бога, те ни свалят надолу. Те неща свалят човека надолу и човекът отпада. Човекът отпада, човекът пропада, вярата му намалява. Какво значи, че вярата му намалява? Господа му намалява. Вярата представлява твой Господ. Какъв е твой Господ? Ако е мъничък, като тия статуйките да ги правят, толкова ти вярат. Ако е огромен, толкова ти вярат. Защо, примерно, при един човек, при един служител, примерно, може да се случи нещо, при друг служител може да не се случи това нещо? При един толкова, при друг повече, защо става? Господ е един. За Бога всичко е възможно. Защо при един толкова, при друг толкова? Защото на един е толкова голям мой Господ. На другия е толкова голям мой Господ. А на третия е толкова голям мой Господ. Какъвто му е Господа в сърцето му, такива са делата му. Има едно много голямо обещание на Бога. Вижте го в Йоан 14 глава 12 стих. Който вярва в мене, делата, които аз върши, той ще ги върши. Аз обичам до тук да спирам. Не говоря за по-големите дела, че ме е срамно право. Защото говорим за по-големите дела, пък не, че не сме стигнали делата на Исус, далеч не сме ги стигнали. Не, че не сме ги стигнали, извинете. Далече не сме ги стигнали делата на Исус. Така че за по-големите да говорим просто е... Какво обещание е това на Исус тук? Исус Христос ни обещава, че ако вярваме в Него, ще можем да вършим определени неща. И според нивото на нашата вяра, ние ще вършиме съответно ниво дела. Няма нужда толкова да умуваме колко ни е голяма вярата. Просто поглеждаш делата, не ги гледай много дълго време. За момент просто една оценка да направиш. Поглеждаш делата, които можеш да вършиш и разбираш колко ти е вярата. Някои хора, брат, много вярвам аз, много вярвам. Няма нужда. Яков казва, виж моята вяра от моите дела и покажи ми, казва, твоята вяра от твоите дела. Яков го казва ясно. Значи, той понеже е евреин, много практичен, те са много точни, много практични. Вярата е как ще виж? Виж делата, които вършиш в името на Господа, ще видиш каква ти е вярата. Но не дей много да гледаш на делата си. Само за момент. Защото ако много гледаш на делата си, съвсем ще падне вярата. Колкото повече гледаш на вярата си, толкова повече пада. Колкото повече гледаш на Господа, толкова повече расте вярата. Това трябва да го знаете. Не трябва си да стоиме да се критикуваме. Но просто е хубаво все пак човек реално да погледне в един момент и да даде една оценка. И да разберем докъде ни е вярата, защото Исус казва, който вярва в мене, какви дела ще върши? Моите дела, какви са неговите дела? Това ли са делата му, които виждаме днес в християнския свят? Замислете се, това ли са му делата? И той казва, без вяра човек не може да угоди на Бога. Нашият Бог, съвременният Бог на 21 век, който си го имаме в сърцата,
съвременният научен, научно-технически бог, чалгаджийски бог, или какъвто щете да ви кажа, нали? Защото хората и с чалги и така нататък. Нашият бог днеска какво може да върши? Докъде? И проблема, виждате, не е в Бога. Проблема е в нас. Той е същи вчера, днес и завинаги, казва Библията. Той е същият вчера, днес и завинаги. И проблема не е в него. Някой, примерно, мисли, че колко по-хубаво се пее, толкова по-добре и така нататък. Ама това не е пеенето, не е. Друг път мисли, че ако вземе да се изучи хубаво и да изучи хубаво историята на Библията или историята на еврейския народ или историята на Новия Завет, ще станат нещата. Ама Божието Слово не е история. Историята е за историците. Божието Слово е живо, деятелно. Ако това Слово не действа, значи липсва вяра, жива вяра. И трябва да преоцениме в кой Бог вярваме ние, какъв е нашия Господ. Днес искаме да повярва народа. Как ще повярва? Вие знаете ли в какви окови са вързани тия хора? Даваме ли си ние представа какви невидими окови ги връзват? Умовете им какви крепости има? Какви окови имат в живота си? И ние ще отидем с голи думи да ги обърнем. Вижте Павел как обръща хората. Когато отидоха, нали, един там от началниците, какво каза? Тези, които вика, обърнаха света с главата надолу или с главата нагоре, дойдоха и тука. Дали някой ще каже такова нещо за нас? Че сме обърнали света с главата надолу или нагоре, няма значение в момента. Обърнаха света, бе. Ама с какво? Павел казва, не с мъдри думи, а с доказателство от дух и от сила, за да може вярването ви да бъде основано на Божията сила. Ето го, откъде идва работата. Отива Павел на остров Патмос, в Крит. Патмос беше Йоан. Отива на остров Крит, проповядва на началника на острова, отива на началника на острова да проповядва, политическия лидер. И магиосник до него, моля се. Му дудне постоянно против вярата. Павел като вижда, казва, о, ти изпълнен със всякаква лукавщина, сине, дяволски. До кога ще продължаваш да изкривяваш правите Божии пътища, сега ще ослепееш. И няма да вижда слънцето за известно време. Нали, урок му дава. И този магиосник ослепява, бе, приятели. И знаете ли, Павел не можал да си довърши учението. Колко жалко. Обаче се казва, че началника на острова повярвал без Павел да довърши учението. Защо? Смаян от Господното учение. Какво го смая в Господното учение? Че Павел много интелигентно говореше. Оня магиосника по-интелигентно е говорил. Смаял се от силата на Бога. Той си е мислил, че магиосника е голяма работа. Обаче като видял магиосника, че ослепял и търси някой да го води, каза е това, ако не е Бог. Ми, Анани и Сапфира мъртви ги изкарват отвътре. Кой ще кажете за една такава църква? Влизат вътре, айде, с ковчезите навън. Едни възкръсват от смъртта, други умират. Едни оздравяват, нали? Кво ще кажете за това нещо? За какъв Бог говорим, нали? За какъв Бог говорим, дето мъртъв човек хвърлят в гроба на Елисей и от костите на Елисей, мъртвите кости на Елисей, мъртвият човек възкръсва. Исус казва, преместете камък
Недени, трети ден е вътре, смърди вече. Марто! Марто! Не ти ли рекох, че ако повярваш, ще видиш Божията слава. И каква беше Божията слава? Възкръсването на Лазар. Не умирането на Лазар, а възкръсването му. Лазар е излезван и Лазар излез. Какво ще кажете за това? Ама той е Господ. Ама той е Господ, ама той действа като човешки син в случая. Като човек действа. Ами Петър? В петата глава на Деяния на апостолите Петър, сянката му изцелява болните и се казва, че всички бяха изцелени. И в деветата глава Петър отива, моли се за сърна, която е мъртва и сърна възкръсна от смъртта. Павел отиде, проповядва някъде, падна едно момче от третия етаж, умря, той отиде, прегърна момчето, вика духа е в него, момчето стане здраво, живо. И продължи да проповядва. Еми аз искам да ви кажа, че по такива проповедници има, аз ще съм първия, на първия ред ще седа, ако ми позволите. Аз ще седа на първия ред. Не ме интересува дали е като прост рибар като Петър, който не знае да пише, не знае да чете, примерно. Е, са, те могат да изкарат хората, че бил много интелигентен. Прост рибар. Не знам дали може да чете и да пише, но е бил прост. Казва се дори в Деяния на апостолите, като ги видяха, че са прости и неучени човеци, разбраха, че са били с Исус. Как казва словото пък? Сега днес могат много неща да кажат за тях. Прости хора са, ама са били с Исус. Познавали са Исус и какво? Казва. Стани и ходи, какво става? Той стана и славеше Бога свой. И днеска можем тук се събереме служители, проповедници, вярващи, най-различни. Стани и ходи, стани и ходи, стани и ходи, стани и ходи. И какво ще стане? Колко ще станат да ходят? Не е въпросът да го кажеш. Въпросът е какво имаш в сърцето си, колко голям ти е Бога в сърцето. Дали е мъничек като талисманче или като иконка, или е всемогъщ Бог. Така че това нещо с молитвата, което ви казвам, просто наистина трябва да се научим на тази молитва, на пребъдване в молитва и на пребъдване в Словото. Не просто четене на Словото, трябва да влезнем по-дълбоко от четенето на Библията. Защото ние сега библейско изучаване и други такива неща. Има хора, които изучават Библията по десетки години и накрая елементарни неща не виждат вътре. Защото не е въпросът да ги изучаваш, да изучаваш Библията като наука, а трябва да се изучава Библията под ръководството на Святия Дух, да навлезнеш в духа на Библията. Моите други казва Исус, дух са и живот са, буквата убива. Ако искаме промяна да стане в собствения ни живот, трябва да ви кажа, че дори в семействата има вериги. В семействата и вие знаете, в семействата има вериги. Тия вериги, за да се премахнат, те не стават като се караш с близките си хора. Като се караш с близките си хора, ти действаш на естествено ниво като човек. Трябва, ако искаме наистина да бъдем християни, което означава помазаници, един е помазани кът, ние сме помазаници, нали, защото сме помазани поради него, а той е главният, нали? Но не може християнин, значи помазаник сега, извинявайте. Няма какво да изкривяваме нещата. А ако ние се наричаме християни, значи сме помазаници. Ако сме помазаници, какво правим ние? Това е помазанието на Святия Дух. Трябва да се движиме в тази природа, в духовната ни природа, а не в плътската ни природа. Ние можем да се движим по-човешки, можем да се движим и духовно. Ако се движим по-човешки, постоянно си блъскаш главата в стената, си блъскаш главата в планината. Обаче, ако тръгнеш в духа, там планините ги местиш със слово.
Там планините се тупат пред присъствието. Изведнъж невъзможни неща стават възможни. Един и същи човек може да действа по два начина. Или в плътта, християнин в плътта, или в духа. Тия вериги, които ги има в домовете, когато се карат хората помежду си, когато спорят, когато се напъват, когато се опитват, когато е безсънни нощи, всичко това, това нещо е ръчкане по плът. Това е ръчкане по плът и резултат от това нещо няма. Даже в повечето случаи и обратен резултат се получава. Хората се скарват, сбиват се, развеждат се и какво ли не друго не става. Защото това е плът. Ти не можеш да промениш човека с плътски усилия. Ти не можеш да разкъсаш веригите в живота на човека с плътски усилия. Не можеш да разбиеш крепостите в ума на човека с плътски усилия. Бог има начини, но този начин винаги е в духа. И ако ние преминем към духовния начин, по който нещата да става, тогава вече веригите ще почнат да изгарят. Разбирате ли, има начин. Бог прави път там, където няма път, но той е духовен път. Той не е плътски път. Бог прави този път. Но честно ви казвам, не знам какво е било, обаче вярвам, че първи век християнство е било по-духовно, въпреки всичко. Днес ние знаеме повече от първите християни. Определено повече знания имаме. Днес ние знаеме повече неща, а ако някой от първите християни днес го видиме, той ще каже, ле, но вие много знаете, бе. Но то това много, бе. То книги сме изчели. Обаче те са били хора на практиката. Айде сега дай да застанем тук на колени да се помолиме. Че застане човека, ще се помоли на колене първият християнин и ще докара чудото. Слава на Бога, ще прослави Господа и се прибира вкъщи. Ще застане на колене и ще докара чудото. Това е. Застанаха на колене, ангел изпрати Господ, развърза оковите на Петър в затвора и на всички, които бяха около него. Разтвори затворническите врати, направи да заспи охраната, портата към пътя се отвори и Петър излезе. Ангел го води. Днеска чувате ли такова нещо да става? Даваш ли си сметка това, окови на ръцете, окови на краката, 4-4 войници го пазят. 4x4, 16. Войника. Няколко врати железни и накрая портата към града на затвора се отваря. Сама се отваря портата. Всичко това е заключено. Отиват после, гледате ми, то всичко си е заключено. Как е излязъл? Заключено е било, заключено си остава, Петър го няма. Това е защото църквата се е молила. Това е тази църква, бе. Дайте и ние да видим тази църква. Как се моли тази църква? Та такава молитва, такова чудо да става. И след това, знаете ли какво става с Ирод? Такава молитва направи църквата, Ирод, дето искаше да убие Петър, в резултат на молитвата на църквата, Ирод, когато казва, нали, не въздава хвала на Бога, вчера ли го изядоха и умря. Това от молитвата на църквата, приятели. Защото ако не се беше молил църквата, той пак можеше да се възгорде и нямаше да го изядат червите. Анани и Сапфира, това, което направиха, днес много хора могат да го направят в църквата, ама няма да паднат до умрат. Защото го няма това присъствие. Но когато го има това присъствие, мъртвия възкръсва, а живия, който се грешава, може да умре. Заради присъствието на Бога. Това е разликата. Ето това е църквата, за която говорим. Няма нужда да се напълме. Въпросът е, че ние не сме това, което са те. Нашите сърца не са това, което са техните сърца. Ние можем да спорим помежду си за доктрини, да се доказваме. Истината е, че някакво спориме. Аз вече се предадох със споровете. Не искам с никого за нищо да споря. Искам да израстваме в духа. Искам да напредваме в духа, да израстваме в духа. Когато застанеш пред планината, планината да почне да трепери. Само като застанеш пред нея. Вижте Исус, нечисти духове, като го виждаха, падаха по лице и казваха, ти си Божий син. Без да им казва нищо. Само като го видят,
Оня с легиона отиде падна пред него. Никой не може да го обуздае, обаче той е Божия син. И Божия син е в нас. Като ни видят, трябва да се съобразяват. Дори преди си казал дума. А не да стоиме да викаме по три денонощия. Излез, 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 излез. То викаме ние толкова за излизане. Защо? Някои взимат повод, нали, че толкова дълго време освободителна сесия става. Защо някой човек, примерно, няколко пъти трябва да се молим за него, за да бъде освободен трайно? Защо? Заради вярата ни. Че ни накуцва още вярата. Лошото обаче, че тия дето критикуват, те па и толкова нямат. Това е проблем. Поне да имаха те повече да отидем се научим от тях. Еми те и толкова вяра нямат. Те па ептен вяра нямат. Те дори не вярват, че някой може да се освободи. Разбираш ли? Просто ситуацията е плачевна в това отношение. Пълно с неверие. Кажете ми какво искате да стане. Какво искате да стане? Ето аз виждам сега тази ситуация, пред която я виждам до голяма степен в България. Това, което виждам като ситуация, липсват вяра, надежда и любов. Хората живеят в безнадежност, голяма част в маловерие, говорят за християните. Мнозина са изгубили надежда, любовта я няма. И кажете какво ще правим така? Как ще става тази работа? Основните неща ги няма. Тръгнали сме да правим останалото. Ние основата трябва да държиме вяра, надежда и любов. Ако това го няма, на къде ще отидем? И аз за това много ще се радвам, ако има хора, защото искам да се съсредоточиме не в проблемите, да се съсредоточиме в Господ, който решава проблемите. Много ще се радвам, ако има хора, които оставят доктрини, оставят учени, оставят такова и казват едно нещо. И като да видят, едно нещо съм поискал от Господа. Едно нещо съм поискал от Господа. Не ме интересуват. История не ме интересува, нито ме интересуват различни доктрини и така. Едно нещо съм поискал от Господа. И това ще търся. Да живее завинаги в дома, в присъствието на Господа. Ето това, което казва, който живее под покрива на Всевишния. За да гледам неговата привлекателност. Дали? И после казва, защото в зъл ден ще ме избави. Ще ме скри под покрова си и така надали. Значи какво? Едно нещо. Господа, това е което. Да вземем да се приближим, да вземем да го познаваме и да влезнем в неговата духовна реалност и да започнем да вършим неговите дела. Ето това е моето желание. Искам наистина нататък да се съсредоточиме. Другото да ви кажа са подробности. Ти земи да ходиш като едно с Господа. Земи да ходиш като едно с Господа и гледай какво става. Земи да ходиш като Авраам, стани приятел с Господа, гледай да видиш какво става. Земи да ходиш с Господа като Моисей, там дето имаше среща при капината, да видиш тогава какво става. Моисей, Господ му каза, давам ти думите да говориш. Моисей казва, Господи, аз като отида да им кажа, те вика няма повяра, те са твърдоглави. Той казва, ще дам две знамения. А ако не послушат гласа на първото знамение, ще послушат вика гласа на второто. И какви бяха знаменията? Хвърли си жезла. Жезла стана на какво? На змия. Айде хвърли сега змията за опашката. Хвана е стана на жезла. Какво означава това? Жезла е власт. А змията си е змия, сатана. Дава му власт на сатана. Това е първото знамение. И днеска Господ дава това знамение. Дава власт над сатана. Ако ние нямаме власт над сатана, как ще ни повярват, че говорим истината? Второ знамение. Вземи си ръката, бръкни си в пазвата. Вадия прокажена. Бяла, като сняг. Служи я пак. Нормално. Това е второто знамение. Изцеление.
Освобождение, изцеление. Исус какво каза? Давам ви власт на болести, давам ви власт на демони. Още на Моисей му даде Господ тази власт. Отиде в Египет с тази власт. Разби целия Египет. Разби целия Египет. Отива и казва фараоне. Така казва Господ Йова. Пусни хората ми да послужат. Кой е той Йова, бе? Къв е той, бе, вика? Няма ли къде ви пусна, каквото щете да правите? Няма ли да пуснеш? А да видиш ти, нашия Господ не само приказки, ами и шамари раздава. 10 шамара, като им наби в Египет, разби цялата египетска империя и фараона ги пусна. Пусна ги, даже се издавиха после в морето. Най-великата империя по това време. Господ доказа своята сила. Ама той му каза даже и друго нещо. Вика, ако вика не повярват на гласа на първото знамение, ще повярват на гласа на второто знамение. Виждате ли, това са гласове. Защо трябва вика да стават освобождения? Защо трябва да стават изцеления? Това е гласът на Бога, който доказва посланието. Казва тогава, вземи вода от морето, от реката. Излея, вика, и тя ще стане кръв. Превърна водата в кръв. Исус превърна водата в вино. Какво е това? Това е чудо. Не само освобождение, не само изцеление, но чудеса. С тия неща, изцеление, освобождение и чудеса, Господ подкрепи словото на Моисей и освободи цял народ от огромна египетска империя. Не знам дали си давате сметка за какво освобождение става въпрос. Освобождение на цяла нация. Не да освободиш един човек от демони. Тук става въпрос да освободиш цял народ от хомота, от робството, защото те са били роби, в най-великата по това време империя, египетската, което е било абсолютно невъзможно да се случи. Със своята сила Бог го направи това нещо. С тези три знамения, които даде на Моисей. Не го прати с голи думи. Ние днес, ако тръгнем с голи думи, мислите ли, че ще оплашим дявола с голи думи? Божието царство не е в думи, в сила, казва 1 Коринтияни 4:20. Трябва да има проявление на Божията сила и действие. Иначе не става. Освобождение, изцеление, чудеса. Да се взривят делата на дявола наистина. Халелуя. Добре.